Дружки, таче ми зарача, і сноще ми пусна, дружки, таче ми зарача. Раду штерку, раду, Марі, раду штерку, раду, газа ода, ходиш, Марі, по кротку, да тропкаш, менці, да не тренкаш, раду, полі, да не фаркаш. Ще там і маштерку, раду, ще там і маштерку, кучета, овчарські, раду, та ще те залаят. Та ще те залаят, раду, і ще те ухапят. Апак я хіреку, дружки, апак я хіреку, дека ме залаят, мане да ме запознаят. Че сам глагеніца, мале тяхна кекаїца. Питат ме мале село, то Марі, за што сам бяла і червена? За што сам бяла і червена, Марі, за што сам танка і висока? Пак я хім рекох мале, ле Марі, кога ме майка раждала? Идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе деветото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. Деветият световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година в едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас,
обзор Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни многообразието.